grube cușuta, gura ta e căsta, izbuci. Няма да пипаш детето! То е мое приятелче! Избоботил октоподът, защото тези хоботи били пипалата на един грамаден октопод. Всеки го е разбрал, вярваме. Няма да пипаш детето! Октопод, срещне ли те, октопод, край на твоя млад живот. Срещне ли те, октопод? That depends. If I fall into someone's arms,